Това ден продължава. Енергийни магистрали. България с идея за пренос на зелен ток между Северна и Южна Европа. За това ще си говорим през следващите минути, заедно с Тодор Тодоров от Екологично сдружение за земята и член на Комисията за енергиен преход към Министерския съвет, и Виктор Минчев, член на Управителния съвет на Свободен енергиен пазар. Здравейте, господа, радвам се да ви видя. Здравейте. Първо, вие сте член също на тази комисия, да не пропускам този факт, за енергиен преход към Министерския съвет. Сега, какво на практика означава България да пренася зелен ток между Северна и Южна Европа? Имаме ли такава възможност? Трябва ли да се изгради допълнителна енергийна инфраструктура? И всъщност, кое е позитивното за нашия енергиен пазар? Нещо, което хората не разбират, но тези, които активно се занимават с енергетика, знаеме. Всъщност, това е де-факто разширяване на магистралата, която вече я има, връзка между Гърция и Германия. И това е една изключително пазарна мярка. Всъщност, това, което се случва, ние отдавна не сме изолиран остров, а сме свързани с цялата европейска енергийна мрежа. И това, което стана последните 10 години, Германия стана зеленото сърце на Европа. Тя в момента има около 60 гигавата инсталирани солари и 60 гигавата инсталирани вятърни мощности. За сравнение, те консумират около 40 гигавата в абсолютния пик. Ако трябва да го сравним с България, ние консумираме 4 гигавата, а имаме 2 гигавата инсталирани вятърни, 800 мегавата вятърни, 2 гигавата солари в момента. Тоест, това, което случва, когато в Германия грее слънце и духа вятър, и има голямо производство, те имат толкова свръхпроизводство, че започват да захранват цяла Европа с зелена енергия. Много хора чували сте по всякакви интервюта. Тоест за България, извинявайте, че ви прекъсвам, в такъв случай ще има ли ниша да продава зелена енергия? Ще стигнем и до там. Но това, което се случва, много хора казват, внасяме от време на време ток от Румъния. Всъщност ние не внасяме румънски ток, ние внасяме германски ток. Буквално. И тази магистрала, която е, всъщност идеята е буквално да се удвои. Така че много по-лесно е да се прехвърля ток между де-факто Западна Европа и Източна Европа. Това, първата реакция, много хубаво се усетихте, ало, нали, може да ни залеят пазара. Но, да не забравяме, че дали все пак пазара изобщо има нужда от нашето производство, което е в пъти по-малко, очевидно, по данните, които споделихте от Германия. Когато тук грее слънце, там може да е облачно и обратното. Тоест, има възможност, и която можем да използваме с нашето стратегическо положение тук. Но Няма ли да имаме нужда? Само да присъединим и господин Тодоров към разговора, ще се върна след малко пак към вас. Нямаме ли пък ние нужда да произвеждаме повече? Пак казвам с оглед данните, които ни каза господин Минчев. Защо да изнасяме? Зависи какво да произвеждаме повече. Само искам тук да кажа, че едно много важно нещо, енергия, да, във връзка с вашия въпрос, това е промяната на философията изобщо на енергийния пазар, защото години наред, и тук и продължаваме, и последните протести на синдикатите ни показаха, властваше в енергийния сектор мисленето от времето на Гоце Първанов, че България е енергиен остров, и тя трябва да произвежда всичко, да има газопроводи, нефтопроводи, няколко нови ядрени реактора. И всъщност като идеята беше, че ние трябва сами да произвеждаме всичко и да изнасяме само. И колко е страшно, ако внасяме електроенергия. Всъщност това е едно погрешно и това е лобистки принцип, който всъщност захранваше много корупционни схеми в България. Ние имаме нужда да увеличим производството, да, на зелена енергия, както казвате, и по този начин, възползвайки се от това, както каза и Виктор, от тази тенденция да се изнася зелен ток, зелена енергия, използвайки часовата разлика, ние можем да изнасяме този ток, не само да получаваме от Германия, от Румъния, от Гърция, между другото Гърция е с изключително голямо развитие по отношение на зелената енергия. Така че можем и да внасяме, да изнасяме, няма нищо страшно. Защо е важно това нещо да се случи? Какъв е позитива за енергийната ни система? Това да уточним. Стабилност. Едно от основните опорки, което постоянно се появява по
как да кажа, по телевизиите напоследък, е, че няма да имаме мощност. Пак телевизиите са виновни. Някой ги казва тези неща. Не телевизиите, но някои хора. Шегувам се. Защото обикновено все медиите са виновни и като кажете телевизиите, то някой се е появил по телевизора, за да го каже. Но постоянно има хора, които казват, че ще останем без ток и възможност за балансиране. И трябва да разберем, че всъщност ние сме част от по-голям пазар. България много е назад с инвестициите с вятърните енергии и въобще и соларните енергии. Факт е, това, което ви дадох като пример, Германия има 4 пъти повече инсталирани мощности, отколкото им е собственото потребление. А ние имаме една четвърт от нашето, от нашето потребление като инсталирана мощност във ВЕИ-та. Това е просто несъразмерно малко от пазарна гледна точка. Ние ударно трябва да наваксаме това нещо, да инвестираме, за да можем да сме конкурентно способни на един такъв голям пазар и да можем постоянно да си търгуваме енергия с останалите участници. Защо обаче това нещо липсва в нашата страна? В момента сме толкова назад по отношение на производството на зелена енергия. Липса на интерес на предприемачи, на инвеститори в подобни съоръжения? Или недостатъчна работа, прощавайте, по отношение на мерките, които и програмите пуска властта? Една от основните причини е всъщност години наред изкуственото задържане на развитието на ВЕИ сектора, който между другото няма нужда от дотации, докато ние разчитаме на въглища, където непрекъснато се дотира това производство и работят на загуба, с изключение на периода в началото на войната на Путин срещу Украина, когато имаха печалби, но сега отново са на дотации. И това е нещо много важно. Аз миналата седмица бях в Стара Загора и там продължават да живеят с тази илюзия, че те нямат нужда от ВЕИ, могат да произвеждат, да използват въглища. Именно този натиск за продължаване на използването на въглища и запазването на въглищата индустрия, защото там имате един голям брой хора, които са заети, които могат да бъдат манипулирани, които са удобни за политически манипулации, за избори, нали, така наречения електорат, на които се обещава дългосрочна работа на въглищните централи. Не веднъж им се обещаваш, те се прибираха обратно, да, успокоени и така. Да, имаше и споразумение наскоро, да. Което беше, това е споразумение между правителството и синдикатите, което е абсурдно да бъде изпълнено и всички го знаеха това. Но това е изкуствено задържане на развитието на ВЕИ за сметка на въглищна индустрия, сега в новата енергийна стратегия, която се готви, там пак са заложени въглища, газифициране, отново се залага на изкопаеми горива и това е изключително погрешен подход изобщо като тенденция за развитие. Сега тръгнах да търся информацията за днешния протест на миньорите. Изкушавам се, влизайки в тази тема, да ви попитам какво мислите за този протест и всъщност къде ще му се види края, ако щете го приемате и като продължение на думите вашите, господин Тодоров. По предварителна информация, миньорите няма да получат обещаните бонуси до края на годината и започват протестни действия в Раднево. Пред централата на Мини Марица Исток в града ще се съберат представители на двата синдиката и на КНСБ и на Подкрепа. А за сега е локален този протест, но нищо чудно той да прерасне и в по-мащабни стачни действия. Кога ще му се види край наистина на това недоволство и на целият този сюжет по отношение на затварянето и средствата, за които ще протестира днес? Значи, първото нещо, което когато някой има тежък, извинявам се за израза психологичен проблем, е да признае, че има проблем. Тези миньори, или даже не е проблем в миньорите, а по-скоро в синдикатите, които седат и продължават да повтарят, че няма проблем. Не е вярно, че няма проблем. Проблема е, че те не са пазарно конкурентни. И докато постоянно седат и пищат, моля ви, спасявайте ни от лошия пазар, ще изпадат в такива ситуации. Има варианти, има програми, териториалните планове и въобще начин, по който българската енергетика да стане по-конкурентоспособна. В момента, в който стане по-конкурентоспособна, ще почнем да изкарваме повече пари и тогава каране ще има ли пари за заплати, няма да има. Господин Тодоров.
Според мен ще свършат тази агония, когато някой има достоинството да каже истината на тези хора, защото той проблема не е в миньорите, а в ръководството, в синдикатите, които от една страна получават стотици милиони всяка година от Европейската комисия. А и с тях аз наскоро имах срещи в Брюксел и това ми беше и въпроса. А защо давате пари, с които се правят антиевропейски протести, всъщност, от синдикатите? Така че, когато какъв някой беше каже... отговор, е по-любопитно? Да, когато... Да, те казаха, да, ние знаем, те ни пращаха снимки. Аз казах, ама това, че знаете, не е достатъчно. Нали, моето предложение беше да има да продължават да ги финансират, да, с някакви индикатори, т.е. да изпълняват някакви условия. Когато някой каже истината, тя е, че те са на дотации, че всички ние всъщност плащаме заплатите на тези хора и това подлежи на реформи. Не става въпрос утре да се затворят производството, но постепенно да се върви към този преход, който да осигури намаляване. Тук има толкова много възможности за развитие с нови работни места. Няма да достигат, аз им казах и на тях, няма да достигат всъщност работни места в региона на Стара Загора, когато се развият нови производства там. И когато се запази, да речем, дали ще е под форма на индустриална зона. Изключително е погрешно това нищоправене, това продължава разтъкаването от правителството. Както ви казах и на последната среща в Стара Загора, там имаше едни речи от представители на правителството, как ние ще запазим тук индустрията ни. Тоест, такива неща, които са неизпълними поради икономически причини. Не, че някой не иска нещо да прави или нарочно го прави. Те ще бъдат затворени централите на въглища по икономически причини и тогава ще има много по-тежки последствия, защото няма да има вече средствата от фонда за справедлив преход и ще трябва, по примера на Кремиковци, хората да бъдат освободени и нищо да не се направи. Финално изречение от вас, господин Минчев. Малко по-късно ще включим на живо Георги Манев, уважаеми зрители, за протеста на миньорите в Раднево. Но вашите финални думи по темата. Нашите финални думи винаги са били едни и същи. Призоваваме за едно пазарно развитие на българската енергетика. В този момент, в който ставим пазарни, ще можем да изкарваме повече пари, ще можем да участваме на глобалния пазар. Ето, говорим за разширяване на магистралните електропроводи, което ни дава възможност да имаме по-голяма гъвкавост и да се включваме там, където другите държави няма да могат да се конкурират с нас, нали, като общо слънцестоене и вятър и всякакви подобни неща. Благодаря ви, господа. Трябва да се възползваме от това. Благодаря ви за този разговор. Уважаеми зрители, продължаваме след малко с поглед към бюджета за догодина, но първо поглеждаме към темите, които предстоят до 12.